Добър ден! Казвам се Роман Цибулски, аз съм ръководител на компанията Капсулатур.ру. Нашата компания се занимава с оборудване и технологии за производство на меки безшевни капсули. Към днешна дата имаме две технологии за капсулни обвивки. Това е класическа желатинова технология, а също и нова революционна технология за обвивки на капсули от растителен материал. За нашата капсула използваме растителен материал, наречен агар-агар. Той е на основата на водорасли. Тази технология ще бъде интересна при производството на капсули за източния пазар, за арабския пазар, за мюсюлмани, вегани, вегетарианци и навсякъде, където не се изисква използването на животински желатин. Ние представяме тази технология на пазара по целия свят. Ние сме единствената компания, която има такава технология. И освен технологията, ние разработихме автоматична линия за капсулиране, която позволява производството на подобни продукти. Нашата автоматична линия включва следните видове устройства. Отопляем резервуар за приготвяне на гел като желатин агаров е универсално устройство. Този резервуар има разбъркващи лопатки, които ви позволяват да поддържате равномерно състояние на гела, докато го приготвяте. Обемът на този резервуар е 50 литра, което осигурява непрекъсната работа на оборудването в продължение на 24 часа. От резервуара с помощта на специална помпа гелът се подава към нашия капсулатор чрез специални нагрети маркучи. Тези маркучи поддържат нагряване до 90 градуса по Целзий, което осигурява равномерно нагряване на целия материал и непрекъсната работа на оборудването. Зад гърба ми е нов модел капсулатор, направен изцяло по стандартите на GMP. Всички вътрешни и външни ъгли са направени с радиус, което позволява удобно и качествено почистване. Също така всички компоненти електронни, електрически, помпи, електродвигатели се използват от нас само от европейско производство от Италия и Германия. Ние се стремим да създадем устройство, което е възможно най-надежно и много удобно за нашите потребители. След образуването на капсулите те автоматично влизат в устройството чрез измиване и центрофугиране, което значително намалява времето за работа в сравнение с стария ни модел, където тази операция се извършва в ръчен режим. Сега капсулите автоматично прескачат от едно устройство на друго, което елиминира необходимостта от ръчна работа на оператора. Разработихме и уникална система за непрекъснато сушене на капсули. Той е коренно различен от всички онези опции, които са представени на днешния пазар на фармацевтично оборудване, няма аналози и днес не го показваме само поради причината, че не искаме нашите конкуренти да копират това по-бързо, отколкото започваме да произвеждаме и продаваме. Ние сме проектирали нашата автоматична линия, която е изработена изцяло от неръждаема стомана, което гарантира, че изискванията на GMP стандарт са изпълнени. Можете спокойно да сертифицирате и валидирате такова оборудване във вашето производство, да го използвате, за да произвеждате продукти, които не са по-ниски по качество от пазарните лидери. Нашата компактна автоматична линия е уникално предложение. Днес на пазара на капсули няма подобно оборудване нито по цена, нито по производителност, нито по уникалност на състава и материала на обвивката. Ние сме единствената компания, която направи всичко това сама. Много важни части от нашето оборудване имат европейски сертификат, което е много важно за клиенти от Европа, Америка, САЩ и Канада. Реакторът за приготвяне на гел, който използваме, е произведен в Китай, но това е единствената фабрика, която открихме в Китай, която може да произвежда оборудване, сертифицирано в Европа. Самият капсулатор е изцяло произведен от силите на нашите служители и нашите работници в производството в Минск, Беларус. Ние внимателно тестваме всяка машина, преди да я изпратим на клиентите, което гарантира 200% ефективност на това оборудване. Както и преди,
Всеки наш купувач има възможност да покани нашия регулатор при себе си и той в рамките на 5 дни ще стартира обучение, настройка, ще даде някои съвети, препоръки за работата на оборудването. Никой от нашите клиенти до днес не е спрял производството на капсули по някаква причина. Нашето оборудване работи навсякъде, хората произвеждат продукти и успешно правят бизнеса си върху него. Ние изпращаме нашето оборудване до всички страни, включително постсъветското пространство, до Европа и по целия свят. Имаме добре установени канали за доставка, имаме приятелски компании, които да ви помогнат да направите митническо оформяне във вашата страна. По всяко време нашият специалист ще дойде при вас и ще ви каже как най-добре да организирате бизнес за производство на капсули. Тази автоматична линия ви позволява да промените обвивката на капсулите от желатин в агар и в обратна посока и това ви позволява да произвеждате по-уникални видове продукти. Много съм горд от резултата, който постигнахме заедно с моя екип. Зад гърба ми е резултатът от няколко години изследвания, работата на нашите дизайнери, технолози, досега нито една компания не предлага вегетариански капсули. Това е много интересен продукт. Надявам се, че ще оцените нашите усилия, ще станете наши клиенти и ще изградите бизнеса си заедно с нас. Винаги се обръщайте към мен, с удоволствие ще отговоря на всички ваши въпроси. Всичко най-добро, аз съм Роман Цибулски.